Важно е да гласуваме и да не бъдем безразлични. Присъединявам се към призива на Елена Атанасова. А чут ли е този призив и в различни места от страната? Продължаваме нашата обиколка с репортерите на Нова. Първо към Видин и Биляна Борисова. Биляна, как започна изборния ден при теб? Има ли интерес към гласуването? Добро утро от Видин. Към момента изборния ден започна нормално тук в града. Всички 130 секции са отворили на време. В 92 от тях ще се гласува с машина. Близо 55 000 имат право на глас днес в община Видин. За кметския стол се борят досегашния кмет доктор Цветан Ценков, издигнат от местна коалиция СДС НДСВ Новото време, и Александър Матеев от политическа партия ГЕРБ. В област Видин, в общините Кула, Чупрене, Белграчик и Ново село основно ще се избира днес кмет. Биляна Борисова, благодаря ти. А в момента виждаме как гласува един от кандидатите за кмет на Пловдив, Костадин Димитров. Малко по-късно ще чуем и първите му думи към избирателите на Пловдив днес. А сега отиваме към Благоевград. Там е Антон Чавдаров. Тони, повиши ли си избирателната активност в секцията, в която си в момента, или все още хората спят и гледат Събуди се? Добро утро!